Бондинг. Какво означава така модерната дума бондинг? Бондинг всъщност е процедура, при която ние слепваме по определен протокол, който се нарича адхезивен протокол, две твърди тела. Едното твърдо тяло е зъба, другото твърдо тяло е композит или керамика. Като ги слепнем, се получава процедура по бондинг. Неправилно в България бондинг се наричат директни композитни реставрации. Още по-неправилно в България тези директни композитни реставрации или директни композитни възстановявания се считат за временно решение. Временно 2006-2007, когато аз започнах да се занимавам с тях, се считаха също така за временно решение директните композитни реставрации, но сега, почти 20 години по-късно, мога да кажа, че това временно може да продължи 20 плюс години и директните композитни реставрации да останат адекватни в устата. Разбира се, при бондинг можем да слепваме и фасети към зъба, като фасетите се очаква да останат в устата 25 плюс години, без да се създаде какъвто и да било проблем на границата между фасета и зъб, т.е. да има някакъв вторичен кариес или какъвто и да било друг проблем.